И здравейте хора! В днешното видео ще оценяваме песента най-якия клас. Тя излезе наскоро и почваме. Добро утро. Добро утро. Павло, не ми си ходил вече на този училище. Писна ми! Мечо, няма как. Трябва. Иначе за трети път ще повтаря 6-ти клас. Ако ще за четвърти да го повтарям, главата ми е свързана. Сега един път, като отидем на този ще... Мечо! Чакай. Ако е 6 клас, по лойка, той е на 12 години. И нали, че е повтарял 3 пъти, че той е на 15 години. И защо тогава изглежда толкова стар и има мустаци? Виж! Това е странно. Виж какво яко училище! Представяш ли си един ден и ние да учим такова? Най-якия клас, винаги тренди, винаги в час. За купон като си чуе, това сме ние. Горката госпожа. Само това мога да кажа. Има по-от клас от тях. Наша. Винаги си идват без домашно. Други пък от началото на срока. По цял ден си висят в тиктока. Най-големия уник не липсва и на всеки дава да преписва. Във всеки клас има по един зубър, няма как. Ама нашия е най-як. Най-якия клас, винаги тренди, винаги в час. За купон като си чуе, това сме ние. Най-якия клас, толкова луди няма като нас. Чуем ли звънецата бие, първи излизаме ние. Много от тях могат да въртят баскетболната топка на пръста. Това е трудно. Ето я и нашата принцеса, всичките момчета я харесват. Тия тук пък са неразделни, БФФ-та най-верни. Тук отново сме най-добрите, най-любимите на госпожите. Айде ръцете горе за нас! Заради това ли ги замервате с хартия? Якия клас! Що не ги вдигаме така и в час? Защото сте тъпи! Най-якия клас, винаги тренди, винаги в час. За купон като се чуе, това сме ние. Най-якия клас, толкова луди няма като нас. Чуем ли звънецата бие, първи излизаме ние. И сега! Горката охрана. Най-якия клас, винаги тренди, винаги в час. Това училище ли е купон? За купон като се чуе, това сме ние. Най-якия клас, толкова луди няма като нас. Чуем ли звънецата бие, първи излизаме ние. О, къде влезеш, ма? Давай да ходим, ма! Ей, кой викаш така? Искаш сега да то да ви? Мечо, айде да тръгваме, ще закъснеш до час. Айде! Цяло песента ме изкефи, не е лоша. Слагам и 7 от 10. Нямам много забележки, да. Аз казвам Мартин Яков.
Абонирайте се за канала ми, слагайте лайкове, споделете видеото най-добре с приятел и чао!